според мен е обидно, че някой решава, че тази сума пари, които се плащат на бълшинството от дейците на културата, явно е достатъчна за вегетация. А в действителност параметрите, които изкарват всичките хора, които ли смятат какъв е минимум на живот, т.е. минимум на живот, който са изчислили, е много по-голям като финанси, отколкото заплатите на дейците на културата. Не, не се смятам втора ръка. В никакъв случай не се смятам втора ръка. И точно заради това съм тук. Защото искам да се устоявам правата, не само моите, на хората на културата, защото една държава без култура не може.